Здравейте хора! Отдавна не съм качвала влог, но това е от липсата на свободно време. Днес с Лео сме тръгнали да купим памперси и винаги ми се искало да изкажа моята гледна точка по въпроса за това как се коментира, че живота в Америка е толкова, че хората са толкова мързеливи, че дори си взимат на пикап нещата, които са им необходими. Ама ще ви кажа аз колко ползвам тази опция и защо я ползвам. Магазина, на който отивам, първото е на 4 мили от вкъщи. Нямам възможност да ида с количката, да си сложа памперсите в нея, да се пребера и да се разходя. Това е разстояние, което ще го изминем с кола. Второто, което е, детето през това време може да заспи. Най-вероятно ще заспи и за мен всяко едно изкарване на детето, качване в количката, влизане в магазина и връщане обратно е чисто предизвикателство, защото лично моето дете се качва много трудно в столчето за кола и всеки път изпитвам трудности, когато правя това нещо. Третото е температурите. Миналата седмица беше под минус 20 градуса. Да си с малко дете, да трябва да го изкараш на тези температури, за да влезеш в магазина. За мен просто това е един вид улеснение, от което се възползваме всички. Не мисля, че е мързел. Не мисля, има хора, които нямат свободно време. Аз също вчера, например, съм работила 11 часа, съм била на работа. Деня ми е пълен, графика ми е пълен, имам какво много да свърша, така че просто да мина и някой да ми сложи кутиите с памперси в багажника, за мен е изключително голямо улеснение. Пък искам и да ви покажа как става процеса на пазаруването. Това е просто през приложение, което си поръчвам, плащам си предварително с карта, когато нещата са ми готови, получавам известие и когато идем вече на магазина, спирам на определеното място, посочвам, че съм примерно на място номер 2, 3 или whatever и служител от магазина просто идва и ми доставя памперсите, така че да, всеки си има право на мнение. За някой наречете го мързел, за мен е удобство, особено когато си с малко дете. Има трудноподвижни хора, които все още карат коли, защото тук няма с какво да се придвижат, ако не е с автомобил. И за тях някой да им донесе чантите до колата е високо оценено и не е прищявка, не е мързел, просто начина на живот тук го изисква. Лично минутки преди да стигна магазина, трябва да потвърдя, че аз съм на път, за да ми приготвят нещата. Ето тук давам само продължи и си сверявам информацията дали да ми е така. В случая това е мой автомобил, който съм въвела и къде искам да ми оставят кашоните в багажника. Това, което съм посочила. Ако искам да го сменя, мога да го редактирам. И трябва да дам сега продължи и на път съм, фактически, за да потвърда, че всичко, че информацията ми е окей, така е, вярна е. И вече, когато стигна на мястото, трябва да натисна I'm here и да напиша на кое точно място съм. Вече съм на паркинга на Target. Сега само трябва да посоча мястото, на което ще паркирам и да го отбележа в приложението и до минутка-две служителя изкарва нещата. Ето на място 2 съм, си умитвам го и сега този код, който ще се генерира, трябва да го покажа, когато служителя дойде да ми донесе нещата. Така, хора, днес имам още един пример как си взимам нещата на драйв-тру, но Лео е болен и тък му се връщаме от лекар и той заспа на задната седалка. И аз тък му спрях на драйв-тру на едната аптека, която е до вкъщи, където ми е изпратено лекарство, което трябва да взема.
И това е чистия пример, че аз сега не трябва да го вдигам, да влизаме вътре, защото има голяма вероятност лекарството да не е готово, защото е твърде рано, 30 минути минаха, но за всеки случай ще мина да проверя. И ако е готово, ще го взема, защото ако не, после пак трябва да идвам. Но това исках да ви кажа, че удобство е, в никакъв случай не е мързело, колкото пъти да се повтарям, защото лятото ми направи впечатление, имаше момичета тук на бригада в Щатите и точно това коментираха, че видиш ли, теглиш си парите от банкомата, отсреща ти е Макдоналдс. Това Макдоналдс е въпрос на личен избор, а пък другото е чисто улеснение и всеки има право на мнение, това е моето. И така. Пред мен има една кола и затова все още чакам, но всеки момент гледам, че тя подписа рецептата, че си е взела нещата, така че следващата съм аз. Понякога се да събират доста коли, особено ако е много студено. И тук се чака. Но сега да видим колко време ще мине, докато тази жена пред мен тръгне и да съм следващата. Окей, ние сме. Само трябва да спра на прозорчето и да питам дали лекарството е готово. Hello, pick up a medicine for Leo Rashif. Last name R-A-S-H-E-V. Трябва да спомням името на детето. Yeah, the first name is Leo. О, изглежда лекарството е готово, което е супер. Изчаквам малко, но направо ме очудих, защото вчера идвах да взема едно и ме върнаха, не беше готово един антибиотик и това е втори, който изписват. Иначе процесът е сравнително бърз, понякога се налага да влезна вътре, защото някои от лекарствата изискват електронен подпис, ама в случая май ще ми дадат само едно хартиено копие, което да подпиша. И искам да ви кажа, че примерно сега то е щатска застраховка и няма да плащам нищо най-вероятно. The address is 1320 Cambia Drive, Schaumburg, Illinois. Окей, готова съм. Беше бързо, лесно. Винаги питат дали имаш някакви въпроси към фармацевта, но в случая аз имам инструкциите, които са дадени тук. Ето така изглежда, опаковано, готово е. И си тръгваме към вкъщи, така че наистина оценявам това, което има тук. Не трябва да свалям детето, не трябва да го събуждам и по-бързо така си свършвам работата. Така че хора, виждаме се в следващото видео. Чао!